Добър ден! Казвам се Милена Чавдарова и съм студент в частен професионален колеж Богоил. Днес на вашето внимание ще представим професионален дневен грим. Да ви запозная, това е моят модел Вили Манчева. Първите стъпки, от които ще започнем с почистване на личицето. Използваме тампончета и мицеларна вода. Ето, отворихме го. Почваме едно основно почистване с мицеларната. След като сме почистили личицето, оставяме леко да поизпръхне, за да можем да нанесем основата. Основата, която сме избрали, е хидратираща. Да, първо тази. Да. С потупващи движения ще започнем да нанасяме. Така, подготвили сме си вече лицето, за да нанесем фондютена. Така, фондютените, на които сме се спрели, да си призная честно, Вили ги е подбрала, тъй като е професионален гримьор. Фондютенът е в тип кремообразна форма. Нанасяме го с леко скосена четка.
Ни? Поднесете. Още да нанасим ли? Не. Добре. Тъй като е дневен грим, няма много да акцентираме и да матираме лицето и да го натоварваме с прекалено много фондютен. Да разнасям за последно, да уравновеса са цветовете. Така, следващата стъпка е да нанеса база на окото. Добре. Базата, която сме избрали, отново е тип гел, кремче. Да, защото много белее. Аз това забелязах. Изпъвай си окото, ако искаш с пръсти. Трябва да белее. Да. Добре. То ще се прикрие после. Аз реших, че ще го трябва да попия. Не. Белее си. Така, нанасяме и на другото око. Леко опъваме клепача, за да не усеща отделни дискомфорт при нанасянето на пол. Твърди бази, бих казала. За по-добро попиване използваме пръсти. Така, в основата. Аз, тъй като модела ни е с мигли, гледам да ги пазя все пак. Че после трябва да сложа нови. Така само основата малко още да нанеса. Така. Подготвили сме вече горния клепач за нанасяне на сенки. Преди това обаче ще сложим една пудричка, нали така? Пудричка, която помага за по-добрата преливка на окото. Тя е безцветна. Само да я отворим, били ми е асистирала. От другия край не, да. Нанасяме с потупващите движения. Така.
вече можем да творим. Продължаваме с... Да. С такива четки ли се нанася? Помагат ми, признавам си. Започваме първо с основа. Не. Аха, двата Тези цвята. По-малко. Добре, по-малко. Започваме. Само това в края. Еми не, От началото като почваме. дъга трябва да го Аха. направиш. От края на окото. От този край. Не, от външния. Аха. Дъга. Рисуваш дъга. Така. Съвсем малко. Добре. Петро го си е да подсказват. От външния край. Само навътре. Да, от външния навътре. Аха. Все едно дъга рисуваш. Така. Много го издължаваш на себе. Добре. Давам на другото око. Искаш ли да ти на стола? Не. Добре ми е. Така. Погледнем. Да, тук малко повече отигнахме. Така. Ми кажи, достатъчно нанесех или още? Добре. Леко, ако се... Добре. След това започваме от началото с светъл цвят, леки потупващи движения и приливка. Светлият цвят, този ли е, който се спряхме последно? Малко, защото той е много такъв. Много Духа и наситен. вода. Така. Започваме съвсем от началото с леки потупващи движения, за да нанесем и приливка. Още малко издължи нататък. Още. Така е добре. Горе-долу в началото. Като не прискачам дъгата, която съм нарисувала вече, не е така? Ти после ще ги преливаш. Да ти кажа, основата и този цвят са много близки. То после ще са такова. Ще са видели? Да. То оптически става светличко такова, като се погледне. Така. Тук леко се насъбра, за да ми с кръгови движения леко да го разнеса. Може би като нанесем следващия цвят. То ще прилее. Да, ще се прилее. Насиме на другото око. Леки потупващи движения и разнасяме. Тук в основата толкова пазвам иглите, че в основата съвършим да гравирам. Така. Още малко на друго око. Така. Сега нанасяме втори цвят в центъра, малко по-тъмен. Същата четка трябва да работим, нали? Хем да прелеем. Или? Да. Центъра. И да ги застъпиш не е проблем. Че
Ще ги прелееш после. После се преливат с една четка, така че разликите няма много такива. Добре. Другата страна. Откъде съм почнала? Добре. Без преливане даже ми харесва. Така, още малко ще насипна тук, защото да ги изравна като наситеност поне. Така. Продължаваме с трети цвят в крайната част на клепача. Решихме, че ще е този. Съвсем мънинко и после и това. Добре. Съвсем мънинко. В смисъл не Това слагай голяма деталата. да, това много от края ми остана, така или иначе. Така. Стига. Няма, ти ще го прилееш. Ще го дигна нагоре. Да, Там верно, нагоре. че беше. Ти после ще прилееш всичките цветове с пухкавата четка. Няма нищо. За да може цвета да акцентира долу, не да ти седи там, като много издължи нататък. Да. Назад ли? Спрямо другото да ти кажа. Аз го усещам по това. Ти после като сложиш там, ще се прелее. Малко да насита долу, защото не го наситя. Така. Сега почвам тъмното малко да сложа, нали? В края. Съвсем в края. Долу в основата ще нанесем тъмен цвят. Съвсем една идея. Тук. И нагоре. И нагоре. Или мъничко там до коколчето. Дигни още. Още. Да. Все пак на малко долу, ама от тъмното. Праша се. Да погледна. Така. Добре. Отдолу. Така. Мисля, че нанесахме трите цвята, четирите цвята. И само леко да... Да, но все пак ще бая дебело стана. Сега започвам да преливам с много Тъпни малко. пухина четчица, като съвсем леко топвам от двата цвята, за да имам на четката и започвам отгоре надолу с въртеливи. Отдолу нагоре с въртеливи движения, да. Не, навътре. Навътре? Нали така? Кръгова форма, да. Тук да се качи.
Приливай отдолу. М? Приливай отдолу. Къде отдолу? Еми, Навътре? виж. М? Да, покажи ми. Имам си пищави. Така. Прекрасно. Сега става, да. Така. Другото. Топни малко. Да уеднаквиш манинко. Обаче. Движение. Се насичи. Движенията Движение са са. различни. Тук не искаш. Помощ искаш. Да, тук това много съм нанесла и искам да го махна. Не можеш. Написам. Трябва да го изтриеш. Моля, не мисля на другото повече. Може, да. Я, погледни. Ей, тук виж. Това дето е повече от този край. Добре. Да, супер. Добре. С една четка уеднаквиете тия всичките. С друга четка. Навътре пак ли? Да. Ей, така, да. Просто да се прелият цветовете, да ни стигат. Супер. Отдолу също. Така. Ако ти липсва нещо, си го слагва и го такова, го прелива. Много дразни тази сянка. Искам да я махна. Коя сянка? Виж от огледалото, може светлината да ти пречи. Това сега ще го махнеш и тук. Да. Това ще се позабавя. Добре. Така. Тук само чутко горе. Малко светличко. Да, може да вземи друг. Тази четка чиста. С телесен може и този да Кой сложиш ползваш също. този? Не, ти и тези ползва, но Да. щом искаш съвсем отгоре. Да. Тук. Слагайте, това е телесно, много не се вижда. Може и да не изкърпва. Така да веждичката. Точно, да. Така. Сега само да видя къде ще стана. Само да. Искам просто тук една дупка се образува. Ето. Малко. Така. Добре. Така. Сега следващата ни стъпка е да ми подскажем дела. Отдолу поизчистваме и нанасяме. И отдолу също. Добре. Моля, ще слагаш? Как моля? Отдолу път? Да, черен. Или там кофта.
За дневен грим, окей, черен лайф отдолу. Някой, ако искаш бежов такъв, неутрален. Искаш ли да извадя? Да, тук много рязко го отрязах. Ти като прелееш тук, то ще се... Ага, добре. Чакай да вземем. Ето бежови. Това е бял. Бял ли е? Сега нанасям долу в... Да, в основата. Бъркам много ли? Не бъркаш, просто веделичка. Съвсем лек бежев, моля, слагаме за акцент. Вътре в основата, тук малко повече трябва да нанеса. Така. И продължаваме. Добре. Продължаваме с снимчиците, с това, нали? Да, може и стане. Така. Тъпно по-лесно ще Сега светло. Първо тъмното. От това, което сме ползвали. Може и така пак да ги смесиш свечките. Само с връхчето на чек, защото това да издуха и много. Така преливаш. Така. Въртам до средата на пикото. До средата. И светло. Кое е светло? Казахме, че сложим. Може и от това да сложиш, деци. Такова може после и от това да сложиш. Малко в началото, да. Айде. Това ли слагах? Да. Да застъпвай ги, да може да се прелеят. И накрая най-светлото. Сними друга четка. Сними друга четка. Чета тъмната и това изобщо не се получи точно този цвет. Кое? И Добре. Слагаме бяличко. Това много троши. Нищо. Просто да не ти стане много тук. Другата посока. Така ли? Така. Много падна. Няма нищо, дай ще го забършим. По-малко топкаш само. Така. Добре. Сега много ти вкарах Няма нищо да е според. сенки. Малко ще ги топна тия, защото много ме трябва. Забърши ги направо, не ги топкай. Така. Там коректор ще сложиш така или иначе.
тялото, ако искаш да се завърти. Да, завърти с канализата, защото днес много ме такова. Добре, бе. Прекрасно. Добре, да. Е, тук малко по-V-образно, тук малко по-кръгло. Според мен трябва малко да го завърта нагоре. Добре. Да, малко нагоре. Дойди Тук много съм го изнесла, а тук не съм. Завърши го повече от това. Тук е добре, е така малко. Ето, това е завършено, ама другото не е, нали? Виж, ето тук не е много завършено. Според докрай. мен е това трябва да завършиш много. Да го забърш. Да видим какво падне, че. Така. Сега виждаме леки разлики в двете очи. Не, това е по-кръгообразно. Това малко бие по-към V-образното, затова леко ще го позабърша. За да можем. И отново ще взема малко черчицата, за да прилея, да не е такъв, такъв остър ръба. Ама така ще стане много изнесено. Съвсем ето тук малко още. Това целим в момента с това упражнение. Взимам четката за преливане отново. Малко да скуся, да прилея този ръб, който изтрих, да не е така отсечен. Даже мъничко ще си топна. Отдолу нагоре наноси. Така. Що ще станат топки отгоре пак. И навътре. Прекрасно. Така. И долу пак си ги допреливам там, където бях, с коя само. Ето с тази май. Срама. Мога да си изчиста. Прекрасно. Много ръб стана. Другата страна е. Ами няма как да ми стане ръб. Сичаш. Да. Викаш да не се мъча да ги. Ей, тук много го изнесе, според мен. Това е много изнесено. Да. Така. Добре. Сега, до тук свършихме с грамирането на очите. Направихме с 4 цвета, кръгова форма, като в началото основата, базата, по-светли цветове, използвахме 4 цвята. В началото на окото поставихме светлите, в средата малко по-тъмно, в края вече нанесахме най-тъмните цветове и с кръгови движения разнесахме и приляхме цветовете. Там нататък продължаваме с веждите. Сега спряли сме се на сенки за вежди. Колежката решила, че ще ме измъчи с сенки. Той е слагащи. Като кажеш по-малко. Правим
другата и ако се наложи такива гладнюки. С тампонче за... Не, с коректор малко. Затруднява ли те? Да. Ако искаш с тампон, ще изтриеш грима. Нека да продължим извеждате. Ще преценим на място, къде погледна до края. Ами, защото тук ми струва, че нямаше толкова... Трудно е. Не е лесно. Питам се, ми се вижда тази сладка. Перфект. Сега, тук отпред малко направихме гаф, разбира се. Нанесахме много надолу веждата. Сега с малко коректор ще се опитаме да я реваншира. Даже така ще направя за всеки случай. С коректор си поправяме изнесената веждичка надолу, като много внимаваме. Съсипим грима до тук. Да. Добре. На здраве. Може малко още тъмничко да нанесем на тази вежда. Аз не смеях. На другата нанесахме, за да акцентираме ръбчето и сме готови с веждата. Я да видим модела в огледалото. Добре. Малко различни ли са? Като запитайки са. Супер, супер. Така. Сега съм на мода запитайките. Айде. Стига толкова. Да. Тук може да правим запитайките. Добре, почнем да ги бараме веждите. Така, сега първо ще попием това, което сме изцапали отдолу. С леки потупващи движения, с тампонче мицеларна вода. Така. И ще нанесем Коленото прашинки трябва да ги махнеш. Има прашинки? Не, аз ги махнах още от Деви бързах, защото ми беше много дискомфортно да гледам така. Така, и нанасяме сега коректорчето с четка.
в началото и в края. Преливаш надолу. Така. Така. Добре. Така, накрая руж и червил ни остава. Така, сега ружът сме избрали два преливащи цвята, като започваме от средата на ухото, под скулата с изнасящи движения. Да. Така. Много сваляш. Не още. И към огледалото, наистина към огледалото, като погледнеш и друго. Тук е перфектно, но тук изобщо не се вижда. Така. Сега. Тук линия малко стана от тази страна. Но това е много надолу. Ага, да го не... Кача малко с... Кръгови го прилей. Малко. Супер. По-друго. Руж? И същото. По-малко. Тук. Много малко, да. Насам. В момента правим леко скулптуриране на лицето. Така. И отдолу. Тук. Дигаш нагоре. Така. И минаваме на последната. Ти е трудно с молива сложи с Този молив ли избрахме? Минаваме на устни. Искаш ли да ги хидратирам на теория лесно? Така, сложихме молив за устни, съвсем леки акценти. Долу еднакво. Ето тук в центъра малко ще го позасиля, за да оформи по-добре устната. Назад е добре. Тук. Да, малко, за да поставим там част. Да.
нанасяме и гланца. Мисля, че завършваме нашия грим. О, лесно, Олег, мога да те направя, ама с това... Размажете ви какво направих. Така да. Прекрасно. Скъпи мои, това беше от мен, Милена Чавдарова. Благодарим много на Виолина Манчева, нашият гримьор, и хубав ден!